насрочването на един протест и отмяната му в последния момент 12 без 5 е много трудна работа. Това не е като в 12 без 5 да вкараш няколко текста в един проект закон. Точно. По-важното. И това. Още по-важното. До момента имаме постигнато съгласие и с ръководството на МВР и с част от ръководството на парламента по един единствен въпрос. Че трябва да поправим един голям гаф. Че трябва тия текстове да бъдат изтеглени, пък след това евентуално по тях да се преговаря. Така че ние продължаваме да имаме своите основания за протест. Какво предстои, в крайна сметка, ще продължите ли да с протестите и през седмица? През тази седмица поне Синдикалната федерация на служителите в МВР няма да организира протести. Най-вероятно. Ще изчакаме, ще видим. Аз вярвам... Ще имате среща с министър Бъчварова отново, нали така? Не, за утре не знам. Възможно е от утре да започват консултации с народни представители във връзка с това, което чухме днес от госпожа Менда Стоянова. Вярвам и тя не е дала повод човек да се усъмни в думите й. И се надявам това, което тя каза, да се случи по възможно най-добрия начин. Чуваме скандиране оставка, чия оставка искате на вътрешния министър. Аз в момента не искам ничия оставка. Затова, чия оставка искат... Ще трябва да ги питате тях. Как, защо? Не, ние в момента не искаме оставки. Вижте, в момента не става дума за оставки. Един министър, заменен от друг министър, ако не се промени принципа на управление, какво ни решава? Вие го казахте, протестът е принципен.